Здравейте, мили приятели! Това е първи епизод на Minecraft Pocket Edition Let's Play. Ще играем. Както виждате на MCP Master. Ако имахме някой с който да играем, ще играем сервер. Но... сега ще покажа какво представлява тази програма първо, после ще играем. Тук може да стегляте мапове, паркур мапове, survival мапове, PvP, adventure, escape, такива работи. На мап листа тук, skins, тук са скинове естествено, тук има един на лут. Ще покажа моя. Кога намеря някога. Мога да си взема той, то ми харесва много, ама не е моя. Не ми да ми се търси. Текстур пак си има. Има Супер Марио. Да бе това. Това е ново. Това е 25. Иска 26, това беше вчера качено. Вау! Има шейдър има Mario 64, това не знам какво е. Просто някакви текстур пакове и шейдъри. Тук са сидовете, има почти всички са с пирамиди, с села. Без значи, това ме дразни. Опа! Има и модове. Аз имам само... сега ще покажа. Тук на импорт може да видите вашите. Такия, тук има map, skins. Ето, тук ще покажа. Е, този е моя. Горе да готин. Скин. Става. Но мен ми хареса много. Турпака, имам шейдър с шейдър с утра скат. Имам и едни други, които имам и един доста годин текчер пак. Това е крафтинг фабо. Тук има ситове, има момоц. Сега имам доста. Пуснах си тимбър мода, имам хербър мод, съм че не го пуснах. Чинмен, това не знам какво е. Почти съм си опуснал, е това ще маха. Това като държим факлата да се прави, само че ми трябва шейдър. Това би трябвало да работи, но не работи. Имам ту мени итемс, който не ми трябва. Simple commands, имам трамплин мод, който е доста готин. Имам фейерверк мод. Имам букиблок. Направих си го с коден блокове. Този не ми работи. И този джойстик тук, ето тук. Ето тук, виждате ли това? Ето тук. Натискаме на него. И влизаме в Майнкрафт. Ще играем с Survival. Аз си направих урон. И доста съм играл в него. Сега ще покажа какво... всъщност няма да влизам в него. Едва го е по накрити, сега влизам в него. Ще... първо ще... what the fuck was that? Не мога да си бъде. Сега ще покажа какво ще... тази програма. Като виждате, би трябва да идвате първо на... да ви дадя първо на фен. Може би. Но ако дадете нагоре, идвате на плеер. Плеер. Тук може да си увеличава текстовете до 20 000, 2000. Тук може да се лети, fly, тук да ви бия damage, спринта сте много бърз. Тук пробахам нещо, вижте. Всичко съм бърз, опа. Доста е добър за мапове, лапки.
Pusnete na nov klip. To je što pusne flyer izbirati 12 pusne. Zios. Ima show koordinat. To je najhovo. Svički imate koordinati. Ali vidite da se točni već u prohu survivalo. I za dva namerim 10 diamanta. Pa, sorry. Poslom. Това са всички работи, които имам гейм. Мога да правим вечер. Мога да правим ден. Може да спрем... Съм много силно да бъде. Може... Опа. Приверят. Мога да съм силно да бъде. Айде бе. Иди си там. Е така. Заищи. Това. Интернет. Това са... Скайци. Използвам протекцион. Това е да ви експлодират някакви работи с вас. Стакинг, това... Не знам какво е. Минимап. Това е готино. Тук има минима. Коста ми горе. Че малко гадно сложено, така че кино ми е малко. И както виждате, зелените работи са животни, например. Това е кокошка. И това е... Сега ще отида при едно лошо нещо. Кой е тук? Ето го, зомби. И така. Само си доближавате. Може да доближавате, да махате. Така, мини зомби. Така. А че го махна, защото ме да Show HP. Това е... Ето ще отидат Крипър. Ще отидат до тази... И ми показва колко кръв е. Сега ще взем малко кръв. Бум. Да, това беше най-малкото на света. Нямам кръв изях. И така, ако го махне, не я показва. Френс. Това, ако им, ако те е мултиплеер. Ченец. Така, може си ченец. Фу. Но не би го направил с броня. С броня, например, изгончетвате просто така нормално. Нормално си гонче. А сега не можем, защото съм на креатив. Не може ако се. И те. Пак това е тако. Фейв, тук не знам, защото някои трябва да се появяват. Тук са редстоун работи, тулс, патионс, куб, ор, фуд, ек, граб. Моб. Тук може да спамвате мобове. Единствено не може да спамвате уидър скелетон. Знам защо, но не става. Телепорт. Пример. Тук ако имате мултиплеер, може да се телепортирате. Пример, тук си слагам сет спаун. И ти е много надалеч. Много да вече. Е, тук. Тук по водата. После ме дисвам бек. И ме връща. Това е. И ако мрете, тук ще покаже дедпоинт. Back to дедпоинт, натискате го и се връщат. Ако мрете скриншот, това би трябва да знаете какво е. Backup map. Това е. Мапа, да ви го бакъп на ако мрете, например. Което аз не ако включвам, защото не ми се прави. Това е за това нещо. Сега да излизам и да си влизам в Survival. Който е? Достяк. Тун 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 тун. Chest room, mami, la hija de chest room, más todo. Tuve mam. Ah, trasca. Tuve mam jezero, tuve su ovim riba. Dosta huba varica. Ne znam kde.
Ручка. Эту там. Там пиксели на врата там. Там беше... Там е мината. Там живеех преди. Само, че нещо стана. Питро да трябва вече да бакам мапа. Защото ти направих доста хубав покрив коредо. Правих покрив. Тези стълбища. Ще ги тук беше по-различно. Да, така правим. И... Чувате някакви звуци. Сори, Вайлет. Има един мод, който е с блейз родовете, като ги натиснете, просто като ги натиснете, например, или ти пускат нещо, или ти ви дадат нещо. За това на мен ми даде 4 даймонд кирки. Ето едната, ето другите 3. А, ето ми е. Да, се читнах, просто така. Просто така. Не е нищо. Спокойно. Горе-долу. Материали. Един чест. Не е много, ама. Оспрай. Рано си я взимам вече от... Вече имам риба. Защото не ми се убива животни. Защото това е гадно. Добре да покажа нещо. Имам горе-долу хубав куча. Горе-долу. Да имам някаква рибка. Отчес, като го отварим, ще видим. 15 ран. 2 стака и 24. Редстоун. 20 кол. 18 голд. И 10 даймонда. Не съм ви читнал. На Америки. С помощта на... Гейм. Нещо. Чак, бум, с координатите. Това беше много. Само, че не ги ползвам, освен. Их. Ай, ни глава. Ай, ровете. Кенгшит. Дискотото ми е пуснато. Аз просто играя в това, защото имам шейдъри, имам texture pack, имам координати, които ми са правилните. Просто каква... Това не е много. Координати. Minecraft Pocket Edition. Ако напишете, ако искате да тегите клипа, напишете мобите. Отидете малко по-надолу и ще ви го даде. Там май ще пише Minecraft Master. Скоби си цялото време. Това беше малко информативен клип за този свят. Това беше първият клип, аз си рестартирах телефона. Тирах на Майстър. Ще го рестартирах, защото не може да изтеглям работи, Google Play, даже ми трябва да плащам, чуят някакви звуци, някакви баща ми, дядя ми, сестра ми, на стран мъжа, са на стая и гледат сватби, защото те че правят сватба, дядя ми и мъжи, не са съвземени толкова хубави. Така, толкова стана 40 минути, трябва по-малко от 15. И тук ще приключи клипа. Аз бях Алекс. И ви казвам чао!